Може би си задавате въпроса защо първата политическа сила вече 3 седмици губи времето на държавата и не води усилени преговори за избор на председател на Народното събрание и за съставяне на редовно правителство. Изборите минаха, трябваше още от първия ден първата политическа сила да започва консултации с втората, с третата, с четвърта политическа сила за съставяне на редовно правителство и избор на председател на парламента. Отговорът е само един. Борисов не знае какво да прави, тъй като не може да подпише декларацията за санитарен кордон около Пеевски, тъй като е зависим от Пеевски. Пеевски не му разрешава и Борисов не знае какво да прави и когато той е в ъгъла притиснат, се крие. И 3 седмици държавата стои на полусъединител, ни напред, ни назад. Борисов абсолютно неадекватен. И това, което се случва е, че неговата патерица Възраждане, които Възраждане през годините гласуват в интерес на Пеевски и на Борисов, а когато не могат явно да гласуват, това, което правят е да напускат зала, за да намалят кворума, за да минават интересите на ГЕРБ и на ДПС. Но точно Възраждане сега излязоха и казаха: хайде ППДБ с Възраждане, МЕЧ, Има такъв народ, всички партии да се обединим срещу ГЕРБ и ДПС. Това е все едно Делян Пеевски да говори за борба с корупцията. Това е капан, който единствено и само устройва интересите на Бойко Борисов и цели да го извади от неудобната ситуация, в която той е поставен, а именно да е осветен, че е вързан за Пеевски и без него не може да направи нищо, тъй като Пеевски не му позволява. Ако в момента такова алтернативно мнозинство се създаде в парламента с Възраждане, това означава на Борисов да му се направи услуга, той да излезе и да каже: ето, вече има алтернативно мнозинство с прокремълската партия Възраждане и ППДБ се разкриха като проруска партия, прегърнаха се. По тая причина вече не е моя отговорността да предлагам председател на парламента и да съставям правителство. Давайте ми първия мандат да го връщам, да отива втория мандат в ППДБ и да си правят правителство с Възраждане. Ето това е стратегията на Борисов, да избяга отново от отговорност, но ППДБ в такъв капан с Възраждане няма да попаднат. Ние не може да участваме в никакви алтернативни мнозинства с Възраждане за управление на страната. По тая причина Борисов трябва да си понесе отговорността, да покаже може ли да намери мнозинство за избор на свой председател на парламента, ако не може да стане ясно, и може ли да състави кабинет, ако не да се проваля за пореден 8-ми път и да си остава прегърнат с Пеевски. Ние не може да носим отговорност за неговите грешки.